Здравейте, казвам се Милчо Валентинов Върбанчев. На 34 години съм от град Плевен. Работя към Министерството на вътрешните работи, изпълнителна длъжност. Преди около 9 месеца ми беше извършена процедура по трансплантация на коса в клиника Видерм от доктор Шарков и неговия екип. За клиниката разбрах чрез социалната мрежа, тъй като през последните няколко години самата процедура доби така голяма популярност. Аз забелязах, че имам проблем с оплешивяването, започна да ми окапва косата и реших да взема някакво решение за себе си и да мога да го стопирам този процес. Избрах клиника Видерм конкретно заради екипа, който работи в него. Затова аз така се поинтересувах и разбрах, че доктор Шарков работи с най-новия, най-съвременния метод на прилагане. Той е и с международно признание в тази сфера по трансплантация на коса. С тази информация аз добих по-голяма увереност в себе си, че съм избрал правилното място. Самата процедура протече на два етапа. Първият етап беше изваждането на присадките от донорската част, която е задната част на главата. Абсолютно безболезнено е. Единственото нещо, което пациента може да усети, това е боцкането при поставянето на упойка. През цялото време пациента си е в съзнание, но не чувства нищо. Само искам да отбележа, че това е задната част на главата. Там генетично е заложено косата никога да не пада. Допълнителна сигурност, че косата трансплантирана на проблемната зона ще остане до живот. След първия етап има една такава кратка пауза, почивка, след което вече се пристъпва към втория етап, присаждането вече на самите фоликули в проблемната зона на главата. В случая на мен ми беше хайлайна, предната част или образно казано линията, очертанието на косата, предната част на главата. Самата процедура също е безболезнена, пак в съзнание. Даже аз във втората процедура гледах един филм. След протичането на цялата процедура вече, която става за един ден в рамките на няколко часа, след протичането докторът и неговия екип дава така подробни указания как човек трябва да следва да се грижи за своята коса, тъй като вече след самата процедура отговорността вече е лична. За самата грижа все пак се изисква един период от време, в който трябва някои мерки да се ограничат, за да се получи максимален резултат. При мен вече 9 месеца резултатът е на лице, вече се вижда как косата си седи на място. Доволен съм и се чувствам щастлив. Това ми върна увереност, самочувствие ми върна, тъй като това е един проблем, който е разрешим проблем. Съвременната медицина е доста напреднала. Аз исках да инвестирам в себе си, тъй като за мен това е най-сигурната инвестиция и аз го направих. Резултатът е отличен.